От създаването си преди 30 години, East Enterprise ООД се утвърждава като водеща компания в търговията на едро и дребно с подаръчни стоки, сувенири и аксесоари за дома. Специализираме се в изделия от полирезин, керамика, порцелан, дърво, метал и стъкло, както и в летни артикули за незабравими ваканции. В България разполагаме с 6 търговски обекта, които впечатляват с разнообразие и стил. За удобство на клиентите разработихме онлайн магазини за търговия на дребно sgifts.bg за България и sgifts.gr за Гърция, позволявайки лесен достъп до нашите продукти. В същото време с платформите eastern.bg за България и homedetail.eu за Европейския съюз предлагаме на партньорите ни прозрачни и коректни условия за търговия на едро. Всеки сезон подбираме стотици нови продукти от Китай, Индия, Югоизточна Азия и Европа, съчетавайки качеството и креативността на различни култури. Водим се от принципа за ясна и коректна ценова политика, като изграждаме дългосрочни отношения с клиентите и партньорите си. С East Enterprise всеки подарък носи послание, вдъхновение и красота за всеки повод.